казвам и Виктория и учвам в град Козлодуй, съм на 11 години. Така, сега ще ви покажа моите рисунки, които съм ги нарисувала. Едната рисунка е новогодишна, другите са коледни. Ако чувате звук, това е сестра ми, тя пее песен за концерта. Сега ще ви покажа картините. Ето едната коледна, снежен човек. След малко ще ви кажа, когато ми харесва. Тази също за Коледа. Тази също е за Коледа. А тази вече е новогодишната. А от тези 4 рисунки най-много ми харесва ето тази. Видео в коментарите напишете коя рисунка най-много ви харесва от тези 4. Тази на снежния човек, на Дядо Коледа, на Елхата или тази новогодишната. Така. И пак ви казвам, ако ви харесва това видео, се абонирайте за мен и лайкнете. И напишете в коментарите на вас коя рисунка най-много ви харесва. И ако ви харесва, ще продължавам още с такива рисунки. Нали, зависи вече сезона. И така. Искате... Да, всъщност, Кати, искаш ли да те снимам как пееш? Само смешите убил. Ето, половината се чу. Добре, ще кажа. Чао, хора! По-късно.